Моите поздравления и благопожелания за избирането ви за председател на Българската православна църква, Българска патриаршия. Този избор идва в момент на изпитания и смут за цялото човечество. Ето защо ние отправяме поглед към вас с надеждата да отстоявате единството и автокефалността на нашата църква и добруването на България. Да въздигате вярата, че православната ни църква остава крепител на мира, пазител на живота и стожер на своята историческа мисия да бъде нравствена опора на нашия народ, да го води към духовен възход, да му отдава упование и напътствие в дни изпитания. Независимостта на Българската патриаршия е безценно наследство от нашето славно многовековно минало. Духовна крепост и исторически подвиг. Тя е обединявала българският народ, тя го е превела през много изпитания. Тя и днес е всеотдаен покровител на християнската вяра и на националното ни съзнание. В времета на униние нашите църковни удачи и православен клир неведнъж укрепваха моралните ни сили, просвещаваха и напътстваха и в крайна сметка винаги се умяваха да преведат българите през не една духовна зима и чуждо влияние и потисничество. Към ярката плеяда на вечни закрилници на България се присъедини благопочившият патриарх Неофит, който се радваше на огромна почет и със своята мъдрост, такт и духовно водачество ни напътстваше по спасителния път на християнските и общото човешки ценности. Ваше светейчество, вярвам, че в вашата високо отговорна мисия и служение вие ще бъдете воден от любовта си към хората и към Бог. В днесният тържествен ден ви пожелавам да отстоявате единството на православието, да въздигате авторитета и достойното място на Българската патриаршия в семейството на православните църкви, да укрепват и отстоявате нейната роля и градивност в обществото и с търпение да укрепвате традиционно добрите отношения между религиозните общности в България. Да ревностно да насърчавате щедростта, милосърдието и съпричастността към нуждаещите се. Нека в сърцето ви не престава да отеква топлата грижа към духовенството, манастирите, храмовете и миряните. Вярвам, че днешният ден ще остане знаменателно събитие в летописа на Българската православна църква. От мое име и от името на целият български народ ви пожелавам здраве, дълголетие и благополучни дни начело на Българската патриаршия. Бог да пази България!